Добре дошли на тържественото честване на националният празник на Република България. В историята ни има много събития и дати, които са поставили основата на националното ни самочувствие и достоинство. 146 години по-късно, с честването на 3 март доказваме, че сме горди потомци на един смел народ и че пазим жив спомена за саможертвата на хилядите знайни и незнайни герои, отдали живота си за майка България. Нека помним и реализираме техните идеи, съвети и мечти за силна и свободна България. Нека с отговорност, постоянство и самочувствие да съхраняваме и защитаваме своите ценности. И преди всичко, нека продължаваме да бъдем достойни граждани на свободна България, предавайки на идните поколения да тачат, да пазят и обичат родината ни. И да не забравят Вазовия завет, изписан с златни букви в сърцето на всеки един от нас, и да го повтарят всеки ден, да стоят гордо пред целия свят и да заявяват: аз съм българче! Поздравявам ви по случай 3 март, националния празник на Република България. Съдбовният ден 3 март 1878 година, когато се затвори страницата на близо-5-вековното османско робство и тирания. Не съжителство, не присъствие, а тежко турско робство, иго и тирания. Славната ни и многолетна история показа, че пътят към свободата бе много дълъг, бе много труден и много тежък. Наш общ дълг е да помним и да пазим свята тяхната памет и да ги почитаме като герои и като апостоли на свободата. 3 март – истински достолепен ден и празник на всички българи, заради историята ни, заради героите ни, заради свободата ни и заради всички нас санданчените, които пазим и обичаме града ни, общината ни и страната ни. Поклон на героите освободители, а на всички нас честит национален празник! Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше върлят своя мрак. Дигни се рано да станеш, утре на нива да идеш, на изворът ме почакай. Аз бели менци ще дойда, за прясна вода студена. Ще ти дам китка, кичена, от мое чело на твое, с тебе за мене да бъде. Черна им чиста горките, черна веда ги подслуша, та им завиде. На зло ги око мернала, сторила да ги погуби.
На живот си ми господар, но на волята не ми си. Без воля стопан ставаш ти, на мъртво сърце студено. Смая се везир с гергана, вярност в любов и почете. Пусна момата свободна и надари я богато. Свободна, заради тях хилядите знайни и незнайни. България е страна непобедима, а българският народ нация славна. Хиляди лежат в студената земя на Балкана. Кръвта им е под краката на всички ни, напомня за славните битки и непоклатимата воля за свобода. Гордостта пулсира в вените ни и нищо не ще сломи духа ни, защото всеки от народа ни е давал мило и драго за отечеството, което днес наричаме свободна България. Аз съм българче и силна майка мене е родил. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обича нашите плани зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и разна, дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Още веднъж, скъпи съграждани, да ни е честит националният празник на Република България.